Декември месец е и правим огромно намаление на този модел мощна месомелачка, която предлагаме. Тя е с мощност цели 2200 вата и е подходяща както за мелене на месо, за правене на домашна кайма, така и за мелене на зеленчуци, особено на домати. Идва си с много различни приставки, сега ще ви ги покажа. Идва си с две метални приставки за мелене на месо, една с по-широки отвори и една с по-ситни. Идва си и с няколко пластмасови за пълнене на наденички. Това е за пълначката. И си идва с още два броя пластмасови приставки. Секунда. Това са те. Те също са за наденички. Идва си и с такъв аксесуар, който е отгоре за натъпване. Тя има няколко бутона за работа, от тук се включва, а когато натиснете на другата страна, започва да върти наобратно. Тази функция е за случаите, когато вътре заседне нещо, когато започне да се върти наобратно, веднага го изкарва. Изработено от висококачествени материали, тук отпред всичко е изработено от висококачествена неръждаема стомана и си идва с гаранция 2 години. Ако искате да се здобиете с такава, побързайте, докато все още имаме наличности. За поръчка можете да ни се обадите на телефонния номер или да поръчате директно от сайта ни.